Искате нови хитови игри и то на добри цени? То enneba.com е мястото за вас. Използвайте код CRAZYR за 3% отстъпка и така ще помогнете изключително много на мен и канала ми. Случи се, дами и господа, доживяхме заветния момент. Дойде Cyberpunk 2077. Обаче доста от нас получихме неприятна изненада от страна на CD Projekt Red. Дам! Най-вероятно всички от вас сте запознати с цялата драма покрай Cyberpunk 2077 и най-вече версията за предното поколение конзоли. Оказва се, че Cyberpunk 2077 за PlayStation 4 и Xbox One, най-вече базовите версии на конзолите, е изключително зле. Не говорим само за бъгове и крашове, но и за цялостен перформанс на играта. Лош фреймрейт, незреждат текстури, неадекватни NPC-та, каквото и лошо да се сетите, че може да се случи в една игра, най-вероятно го има в Cyberpunk 2077. CD Projekt Red пусна Day One патч и оправи частично някои проблеми, но още не можеше да се играе. После излезе патч 1.04 и при мен лично разликата е драстична. Може да видите стримовете ако желаете, но има още много работа в нея. CD Projekt Red се извини за тяхната постъпка, че не обърнаха достатъчно внимание по Last Gen версията на Cyberpunk 2077 и посъветваха играчите, ако няма търпение да изчакат студиото да оправи играта, то нека си поискат парите обратно от съответните магазини. При Sony се оказа, че не е толкова лесно и доста хора не успяха да си върнат парите, но това не е фокуса на темата. Хубавото е накрая, че Sony се вразуми и все пак реши да връща парите на своите клиенти. Разбираемо, много от геймерите да са ядосани и изнервени за състоянието на конзолната версия на Cyberpunk. Все пак чакаме много години за това заглавие и нормално да искаме нещо наистина впечатляващо. То го има в Cyberpunk, историята за сега ми е доста интересна, аз съм играл само около 5-6 часа някъде, но има геймери, които повече искат графика, отколкото цялостно преживяване. Има и смесица от двете, които хем искат яка история и яка графика, и ако едното го няма, са разочаровани. Разбирам ги, толкова очаквана игра беше Cyberpunk, че още на първия ден бяха отчетени 8 милиона продадени копия и така студиото си изби парите по разработването на играта веднага. Но този катастрофален лонч на Cyberpunk повлия негативно на CD Projekt Red, като стоковите акции им спаднаха за 29%, ако вече не и повече, а основателите на компанията изгубиха милиарди. С този лонч на играта Cyberpunk се превърна в втората най-скандална игра заедно с The Last of Us Part 2. То като цяло 2020 е доста скандална година, но като идея. Но не разбирам защо много от хората, които са купили играта, както и такива, които не са, се държат сякаш това е края на света. Богохулство, че CD Projekt Red са най-отвратителната компания, по-зле от Bethesda и EA. Разбирам, че са ядосани и разочаровани и да, недопустимо е CD Projekt Red да пуснат такъв продукт, но нека погледнем сега трезво на нещата. Значи, хем постоянно ги хулихте, че отлагат играта отново и отново и отново, и като получихте бъгава игра, почвате да се подигравате, да ги критикувате, че как може за 8 години да се издънят така. Първо, не са я правили 8 години. Обявиха я преди 8 години. Все пак през 2015 излезе The Witcher 3, а след него познаха и два експажена, като Blood & Wine бе толкова голям, че си беше отделна игра. А, и да не забравим, че първоначален релиз на The Witcher 3 също беше бъгъв. Да, не колкото Cyberpunk 2077, но все пак. Но от релиза пуснаха фиксове и я превърнаха в една от най-красивите и обичани от геймерите игри за всички времена. Тоест, могат да се редимнат. Второто което е че убеден съм, че CD Projekt Red са били притиснати да релизнат Cyberpunk 2077. Имаше доклад преди месец някъде, че по време на събрание с инвеститорите, студиото неловко и неуверено са казали, че да, със сигурност ще излезе Cyberpunk на 10 декември. Според мен CD Projekt Red са искали да отложат още, но не са могли да си го позволят. Играта беше отлагана многократно. А и това е фактор, че нещо не е наред и трябваше да очакваме проблеми. Може би не толкова големи, но пак проблеми. Вижте Anthem и Marvel's Avengers. Многократни отлагания и накрая провали. Но разликата между CD Projekt Red и EA/BioWare е, че CD Projekt Red са се редимвали и преди. Колкото до BioWare, те нямат свясна игра от Dragon Age Inquisition, за съжаление. Това е доста болна тема за мен и затова ще продължа с Cyberpunk.
Търпението му е майката, както се казва. Всички почнаха с критиките, обидите и какво ли не по CD Projekt Red и Cyberpunk 2077. Пак казвам, разбирам ги, ама изчакайте и вярвам, че студиото ще си поправи грешката. Те в момента работят усилено по проблема и излязоха с публично извинение и споделиха плановете им. Вече може би излязо нови пач, но през януари да очакваме нов голям пач, както и през февруари. CD Projekt Red отбеляза, че Last Gen версията на Cyberpunk няма да стигне също визуално качество като high-end PC или ново поколение конзоли, но ще направят всичко възможно да е максимално близко до този стандарт. Дали ще успеят или не, само времето ще покаже, но аз имам вяра и затова не съм си искал обратно парите. Студиото е вкарало страшно много усилия и заслужават нашата подкрепа. Не мога да разбера, значи Bethesda и Blizzard напоследък се гаврят с нас и само им се подиграваме и храним мъничко и като дойде примерно следващата Fallout или Elder Scrolls, всичко ще забравим. Аз лично като видя игра лично направена от Bethesda, подчертавам лично, защото доста от игрите, които си мислят, че са техни, всъщност са разработени от други студия, а Bethesda само ги разпространява. Та, ако видя тяхна игра, ще отбягам до край поне 2-3 години. Все пак Bethesda нямат работеща игра от повече от 10 години и все остават на геймерите да оправят бъркотите им. I read on the internet that our games have had a few bugs. Живеем във времена, в които и от най-древното нещо можем да го изкараме като гати драмата. Сякаш е края на света. Да, недопустимо е CD Projekt Red да пуснат щупен продукт, трябваше да обърнат повече внимание и те си го признават в официалното съобщение. Но поне са готови да помогнат на клиентите си, които искат да върнат копието си на Cyberpunk. Имаше първоначално драми с PlayStation версията, като Sony отказаха да връщат пари, но накрая се вразумиха, защото според мен така щяха да се навлекат доста гняв от геймерите. Даже Sony премахна дигитални копия на Cyberpunk от PlayStation Store и че всички трябваше да очакваме, че нещо не е наред с Cyberpunk. Както посочих, многократни отлагания са очевиден знак, че нещо не е окей. Но съвсем трябваше да подозираме, че нещо крият, е че когато раздаваха ревю копия на Cyberpunk на различните сайтове и контент креатори, то те получаваха само PC версия на играта. Един вид да покажат най-доброто, което имат, което дори също не беше чак толкова заради многото бъгове. Геймплей или ревю на конзолната версия нямаше да видиш никъде до излизането на играта. Всяко видео, ако се открива в нета, то бива премахнато веднага. Очевидно, че CD Projekt Red искаха да скрият грешката си, но така попречиха на нас, клиентите, да направим правилната преценка дали да си я купим веднага или да изчакаме. CD Projekt Red се извиниха, че не бяха по-откровени и че скриха как изглежда конзолната версия на Cyberpunk, но не мисля, че може да приемем това извинение при положение, че е умишлено направено. Нормално е и уважавам решението на всеки, който пожелае да си върне копието, но аз моето няма да го връщам. Аз съм доволен за сега и имам вяра на CD Projekt Red, че ще оправят PlayStation 4 версията максимално колкото могат. Уви, това значи, че Next Gen апгрейда и обещания мултиплеер ще се забави, но те не са важни в момента. CD Projekt Red трябва максимално бързо да оправи щетите, защото мнението на геймерите към тях се промени и то не за добро. Ако продължават така да пускат бъдещите си проекти в бъгаво и изчупено състояние, много повече хора ще почнат да ги мразят, включително и аз. Не искам да има Bethesda Junior. Мога да им простя 1-2 пъти, но после няма да има милост. Има една поговорка на английски: Fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Или в буквален превод на български: изложи ме веднъж, срам за теб. Изложи ме втори път, срам за мен. Наскоро излезе информация, че разработчиците по играта са искали обяснение от управлението на компанията, защо са рекламирали играта, че е готова, като очевидно не е било така. Изглежда, че има някакви и вътрешни проблеми в компанията. Дано всичко се оправи. This is fine. I'm okay with the events that are unfolding currently. That's okay. Сега малък апдейт по темата Cyberpunk. Това видео, което гледате в момента, го подготвих преди месец, но както знаете, имах проблем с графичната карта и цял месец сменяваше и за този един месец се случиха доста неща да се не са Cyberpunк. Няма да ги говоря много, просто така накратко, нали да не ставим много дълго видеото, но да започнем така бързо. Първо, има не един, а два съдебни иска в, нали, към CD Projekt Red, като един от тях е от инвеститорите на играта, защото се чувстват измамени, нали, защото CD Projekt Red ги излъгах един вид за състоянието на Last Gen версията на Cyberpunk. Така че нали, доста напрена ситуация. Даже един вид комисията за защита на потребителя в Полша ги разследва и ако CD Projekt Red нали, не успее така да
подкара и нали, да оправя играта по такъв начин, че хората вече могат да се наслаждават. В смисъл, в момента има счупен продукт и задачата на CD Projekt Red е да оправят това нещо и вече да не е счупен. И ако не успеят, то CD Projekt Red могат да загубят 10% от приходите си. Това е огромна сума, наистина. Друго, а да, когато CD Projekt Red обявиха, нали, че хората могат да си връщат копията и да си върнат парите, имаше тъпанари, които освен да си върнат парите, искаха и да запасят играта си. В смисъл, още малко ще искат пари от CD Projekt Red, нали, малко идиотщина. Трето, четох така, нали, доклад, защото напоследък много така гейминг журналисти, като обичат да използват темата доклад, нали, буквално е слух, нали, но това може да е вярно, естествено. Но като идея, докладът говори, че Джонни Силвърхенд, нали, Киану Ривз в Cyberpunk, е бил тотално различен като герой, тотално различен характер, нали, преди да дойде Киану Ривз, но така шефовете или инвеститорите искаха така холивудска звезда, нали, да има известно лице, един вид да продава играта. Интересно е какъв ще бъде. В смисъл там, не знам какъв човек се може, каже, че бил доста по-луд, доста по-откачен. И финалото, може би най-така интересното е излезе така като информация горе-долу процес на разработване. Значи, нали, всички хората казват, че, нали, правят Cyberpunk от 8 години и бла-бла-бла, но всъщност да, обявиха я през 2013, ако не се лъжа, за Sony трейлер, нали, CGI-а, но тогава е била една концепция. Тогава идеята е била да бъде third person играта, която ще бъде много яко за мен, аз това исках по принцип, но после започнаха изцяло наново, ма изцяло, и де-факто разработването започва през 2016, де-факто преди 4 години. От една страна това е доста време, но за такъв мащабен проект може би е сравнително кратко, защото докато разработят новата идея, докато подготвят и прочие, и така се получи, нали, вече first person, щяло да има също летящи коли, както ви знаете, нямаме ги. Мисля, тотално друга идея била. Така че до някаква степен тези 4 години за такъв мащабен проект нисля не е било достатъчно и разработчиците са казали на шефовете, не сме готови, няма да е готово. Даже май се говори за най-рано 2021 или дори не 2022. Това е едно кратко, нали, вметване в главната тема проблем с Cyberpunk и да се върнем към видеото. CD Projekt Red имат още страшно много работа по Cyberpunk. Има проблеми с NPC-тата, които не се държат адекватно и вършат едни същи анимации. Полицаи се спомнят за теб, но не те гонят с коли, като убиеш някой и лесно можеш да избягаш. То си визуални бъгове. Абе, списъка хич не е малък. Но аз подкрепям CD Projekt Red, защото са се доказвали според мен. Все пак Cyberpunk 2077 е доста мащабен и амбициозен проект. Дали някой друго студио би се справил по-добре? Възможно е. Примерно Rockstar, които са богове в създаването на Open World игри, но ако те трябваше да правят Cyberpunk 2077, то тогава играта наистина ще да излезе през 2077. И CD Projekt Red са виновни, че представиха недовършен и счупен продукт, но и ние сме виновни, че бяхме прекалено хайпнати. Някои казват, че се чувстват излъгани от маркетинга за играта, а не се чувствам така, но всеки с мнението си. Това е проблема с Cyberpunk 2077. Дълго чакане за счупен и недовършен продукт, който обеща прекалено много, но CD Projekt Red не успя да изпълни всяко едно обещание. Много врява се вдигна за нещо, което не е край на света, като го изкарваме всички. Поне меметата са забавни. Аз ги подкрепям и вярвам, че ще се справят и ще поправят грешките си, но ще отнеме време. Сега се чуда дали да продължа да стримам Cyberpunk 2077 или да изчакам малко и да видя какво ще направят. Най-вероятно ще продължа, защото нямам търпение да се завърна в Night City и да видя как ще се развие интересната история на Cyberpunk 2077. Това според мен е проблема с Cyberpunk, какво е вашето, доволни ли сте, очаквате ли повече, критикувате ли CD Projekt Red или подкрепяте, напишете вашето мнение в коментарите, като оставете един лайк. И споделяйте с приятели и най-вече се абонирайте и кликнете камбанката, като желаете още такива видеа и много други от мен, Crazy Art. До следващия път, чао!